е малка държава на Балканския полуостров. Малка държава с горд народ. През вековете е устоял на османско иго, византийско иго, комунистическо иго, турско иго. България днес в новите реалности е демократична държава, в която важат човешките правила. Всеки може да си избере парфюм, рокля, любима партия и любим футболен клуб. Но има един град, един народ в тази държава, една общност, при която човешките правила не важат. Тук важи закона: или си от миньор, или ядеш дървото, батко. От тази 2008 година, юбилея от атентата на гара Буново, ние сме против турците, против малцинствата, против Локо Пловдив, против оная измет от Джерена, която прекалено дълго ограбва българския футбол. Те 100 години ограбват българския футбол, тия говеда. Затова ние сме решили, събрахме си, решихме да се снишаваме до момента, в който се срещнем. Тогава всеки от нас ще напусне неговата добре платена работа, защото сме горди работници на тази държава, и ще се отдаде на един обикновен уличен тероризъм до пълното смачкване на тази сган, която прекалено дълго яде, подобно на въщите и на евреите от Израел, българската кръв. Македония е българска, Косово е българско. Перничани са най-гордия народ на тази земя. Перничани, които Кракра Перничи, нашия войвода, който последно отстъпи на турците, т.е. той не е отстъпвал. Предатели отстъпиха Пернишкото царство, но никога турчин не е клал и бесил в нашите земи. Както тогава ние защитахме България, така ще защитим и днеска. От днеска обявявам тотална война на говедата повсеместно, от Израел до Сибир. Смърт на говедата и последният техен вожд Златин Тепсиев ще го направим наш тотем. Първия лик на Кучерчия фестивал след 2 години. С това закривам моята реч. Очаквайте нови включвания. И Курзалевци!